Мариана Иванова Петкова. Да. Откъде си? Борово, Русенско. Ти си идвала? Два пъти идвах, сега идвам трети път и па ще дойда. Какво лекувахме? Значи... бъбреци. Камъни в бъбреците. Така. Камъни в злъчката. Така. Щитовидна жлеза. Нарушени функции. Така. Чердъл. Така. Сърце. И изтръпване на крайниците. Кажи сега, какви са резултатите до тук? Огромни. Просто било много хубаво да се чувстваш здрав човек. Било много хубаво да, да се... да се чувстваш здрав човек. Добре, ти при лекари не беше ли ходила преди? Бях ходила за изтръпването, нали, влязах в болницата за това изтръпване на крайниците. Да. Пих лекарства, наистина имах полза от лекарствата, но това нещо пак го усещах доста. Изтръпването го усещах доста. Значи излезе, че билките са по-добри. Така излиза. Така излиза. Да. Е, сега в момента, значи, петия месец карам, да, откакто са стиснени на краката, да, там на билка. Да. И вече не ми изтръпват през нощта крайниците, ръцете. Да. Те, да. Ръцете изтръпват през нощта, краката през деня. Да. Вече ръцете ми не изтръпват през деня, когато се разваля времето, не чувствам да, такива болки. Постепенно, постепенно така заглъхват болките. Това значи, че са, лекуваш вече и че нещата, да, отиват към края. И след юли месец накрая, да, ще дойда да ми кажете дали да продължавам тези билки. Да, това ще го уточним. За краката, но за сега да има резултат. О, огромен е. Просто имаш и така леко подуване на ръцете, на краката. Това нещо го няма вече. Да. Не го чувствам. За бъбреците. Виж, ще ми кажете де сега как, да, ще е. Естествено. А, така. Е, тук. Е, тук имах болки. Но тъпи, на които въобще не съм обръщала внимание. Да. Е, тук имах, вие ми бяхте казали, че стоя от бъбрека. Да. И тук е точно под... Потребно. Това нещо изчезна вече. А тя е билки сега на края на месеца. Сега правя 6 месеца точно. Да. И зато и съм решила, нали, да ми кажеш ти, еми, как коя да продължавам, коя да не продължавам. Както каза ти, хубаво е човек да се чувства, да, здрав. Било голямо удоволствие. Това мога да ви кажа. Допреди преди се си мислех, че обувките ми са винаги неудобни. Да. Се ми убиват. А то не било така. Самите крака, може би, кокълчетата там, да, са ма болели и затова винаги са ми се изморявали краката. А сега нямам никакъв проблем, върве си, просто... Но не съм обръщала внимание на тия. Okay. Леки болешки. Да. Добре, благодаря ти много.